Здравейте, вие сте с Healthy Morning, сутрешното предаване на единствената здравна телевизия Code Health TV. Здравейте и от мен. Днес ще говорим отново по актуалната тема за ваксините, която продължава да е в фокуса на вниманието. Много от нас си задават въпроса коя е най-добрата ваксина, ще имаме ли обаче право на избор. Всички тези въпроси ще намерим отговор, надяваме се, с професор Илко Гетов, който е представителя на България в Европейската агенция по лекарствата. Здравейте и добре дошли, професоре. Добро утро на вас и на зрителите. Благодаря, че сте при нас, за да говорим на тези толкова важни, да се опитаме да отговорим на тези толкова важни въпроси. Надявам се. И да започнем с това, в крайна сметка, ясно ли е на научната общност, кои са ваксините, които осигуряват най-голяма безопасност, поне има ли такива проучвания, срещу новите генетични линии, британската, южноафриканската, сега и бразилската, която все още не е толкова разпространена? На този етап е ясно, че двете ваксини, които са базирани на информационна РНК технология, покриват и британския и южноафриканския щам. Освен това, имаме, така да кажа, голям експеримент с популацията в Израел, където над 3 милиона хора души вече са вакцинирани и се надявам вече от реалната практика да имаме и резултати, които да показват, че ваксините действат срещу новите щамове. По отношение на ваксината на AstraZeneca, на този етап не можем да кажем нищо, тъй като не са дошли и първите доставки от нея, т.е. те предстоят, предполагам, в следващата седмица. Вчера бяха публикувани официалните преводи на продуктовата информация, кратка характеристика и листовка на ваксината на AstraZeneca, така че надявам се има и достатъчно време медицинските специалисти и гражданите да се информират за особеностите на тази ваксина. Професор Гетов, каква е доказаната ефективност на всяка от одобрените до момента у нас ваксини? По данните от клиничните изпитвания, първата одобрена ваксина в края на декември месец, Comirnaty на BioNTech Pfizer, има 95% вакцинална ефикасност. Следващата, която беше разрешена в началото на януари 2021 на фирмата Moderna, също информационна РНК, има 94.1%, а за AstraZeneca, която беше разрешена в петък миналата седмица, 59.5. И освен това, вие казвате вече, кратката характеристика на AstraZeneca е публикувана. Точно така. Вярно ли е, че в крайна сметка няма да бъде ефективна или ще бъде по-малко ефективна или просто не е доказано за възрастните хора над 65 години? Защото в България знаете, че това е голям процент от населението и ако те не бива или не могат да се вакцинират с тази ваксина, от която пък ние сме поръчали най-много дози, какво следва? Така, няма в продуктовата информация и не е обсъждано в научния комитет на Европейската агенция думичките не бива, не трябва, забранено и така нататък. Тези данни, които са в продуктовата информация, са базирани на резултатите от клиничните изпитвания. По отношение на вакциналната ефикасност са взети предвид две клинични изпитвания, едно в Обединеното кралство и едно в Бразилия. Тези данни включват малка пропорция или малък дял вакцинирани участници, които са над 65 годишна възраст. Поради тази причина в продуктовата информация беше записано, че няма достатъчно данни за вакциналната ефикасност над 55 години. Това обаче е различно от не трябва или е забранено да се прилага. В момента текат две много големи проучвания, фаза 3, в Южна Африка, Република Южна Африка и Съединените Американски щати, в които преобладаващите участници са на възраст над 65 години, така че аз се надявам... Ваксината на AstraZeneca. Точно. Говорим за ваксината на AstraZeneca и аз се надявам още в месец март, когато имаме предварителните данни от тези клинични изпитвания, да бъдат променени процентите или данните за вакциналната ефикасност. Скоро се очаква да имаме данни, много е важно да кажем, за хората над 65 Абсолютно. Години, когато приключат тези точно, проучвания. Точно така. И вече да бъдем сигурни дали е добре или по-скоро да се избягва поставянето им на възрастни хора. Да, пак ще повторя. Не е забранено, не е невъзможно, не е непрепоръчително, нали, всякакви отрицателни форми. Нямаме достатъчно данни. Но видяхте колко държави имаме, вече публикуваха данни и казаха, че няма. Това е решение на местните власти. Включително на Германия и Франция.
Да, Германия, Франция, Австрия, Италия също, но това е решение на националните здравни власти и имунизационните щабове или органи, които провеждат имунизационните кампании. Защото за Европейската агенция е важно да стъпи на данни, които се основават на добрата клинична практика, за да може да бъде записана наистина информация, която да е достоверна и вярна. В този смисъл на думата, мисля, че няма повод за притеснение. Начинът на създаване на отделните ваксини ли обуславя тяхната различна ефективност, професор? Технологията. Технологията на производство. Значи технологията на производство на ваксината на AstraZeneca е така наречената аденовирусна технология или векторните ваксини. Значи там се използва аденовирус от шимпанзе, който в последствие се качва или натоварва в една клетка и оттам нататък се произвежда този вектор, който така предизвиква производството на антитела в организма. Докато при информационните ваксини, там се синтезира информационната РНК, която се опакова в липидни наночастици и тези липидни наночастици всъщност са основата на ваксината. И при информационната РНК тя не влиза изобщо в клетката. А как бихте коментирал твърдението, че има различна ефективност по географски принцип? Тоест по-ниска, примерно, ефективност в Южна Африка в сравнение с Съединените щати или Великобритания? Сега, това зависи много от така наречената предиспозиция на населението. В България знаете, че голяма част от населението е вакцинирано и с БЦЖ ваксината, което също е един фон. В някои държави дори няма национален имунизационен календар. В България тези неща са много добре, ако мога да кажа, разписани, следвани и съблюдавани. И поради тази причина в България мога да очаквам, че ваксините ще имат сериозна ефикасност и наистина ще постигнат, ако не пълен, то поне частичен стаден имунитет на населението. Но в тази връзка голям процентът на българите, които не искат да се ваксинират, да, и това е страх от така неяснотата. Ами, аз не знае на какво се базират тези страхове по отношение на ваксинирането, защото всички български граждани трябва да бъдат ваксинирани поне с ваксините от задължителния имунизационен календар. Те всички са еднодозови или двудозови, има и повече дозови ваксини. Тогава, когато гражданите пътуват за някои държави, има препоръчителни ваксини, които трябва също да си сложат. Защото ваксините са един от трите най-големи скока на развитието на медицината и на фармацията. И тяхното развитие започва още от 19 век и такива драматични заболявания, които са били нелечими и се е стигало до пандемии в миналото, вече са история само и единствено на базата на наличието на ваксини. Не ви ли прави впечатление, че може би скептицизмът в България е по-скоро срещу бързата разработка на COVID-ваксините? Това изобщо не отговаря на истината с бързата разработка. Защо това е една мантра в общественото пространство, което няма няма никакво основание с действителните неща. Кое е мантрата? Технологията. Да. Значи мантрата е това, че те са разработени бързо. Веднага обяснявам. Тази технология на информационната РНК е създадена в началото на 21 век, описана в научната литература между 2005 и 2008 година със сериозни проучвания. Цели институти са работили и така нататък. И оттам започва развитието на тази технология по отношение на така наречената персонализирана медицина за онкологично болни пациенти. Тоест идеята е създаване на индивидуална ваксина за конкретен пациент срещу неговите създадените от него ракови клетки. В резултат на този
така да кажа, натиск върху общественото здраве, наличието на пандемията COVID-19, много бързо тази технология на информационната РНК ваксина беше преработена по отношение на COVID-19. Значи не е бързо. Няма нищо бързо в цялата работа. Може ли сравнението с досега използваните ваксини, защото този път РНК технологията... Ние предилетяхме с битлови самолети за 3 часа до някъде. Разбира се, естествено, така е. Но сега, оборете ме, ако не съм права, това са първите РНК ваксини, които влизат в употреба и които биват одобрени. Да, като масови ваксини, това са първите ваксини и това е натиска върху общественото здраве и върху медицината и фармацията от пандемията COVID-19. Ако нямаше пандемия COVID-19, може би информационна РНК ваксина щеше да има 2030 година. А защо да не бъде разработена за друго заболяване по-рано РНК ваксината? Понеже и това често задавам въпрос, защото точно сега беше разработена. Така да кажа, на търговски интерес. Значи, разработва се нещо тогава, когато има обществена потребност или здравна нужда, го наричаме ние. Макар че думата нужда не е, може би, най-правилната, но сега имаме натиск, имаме потребност, обществата и бизнеса са затворени и ние трябва бързо да намерим решението. Отговора на науката, на медицината, на фармацията е информационната РНК. И затова, като ме питате колко е вакциналната ефикасност, ето ви разликата. И то от големи клинични проучвания. Тук говорим за 20 и няколко хиляди участници, които са вакцинирани. И забележете, там няма ограничението. Т.е. имаме данни и за възрастната популация. И като говорим за РНК и за векторните ваксини, има и още два вида ваксини. От тях ще очакваме ли производство или поне употреба в Европейския съюз? На този етап е твърде рано да давам каквито и да било... как да кажа, данни или мнение или становище. На този етап това, което е започнало, процедурата се нарича поетапна оценка, защото тя е въведена във връзка с такива обществени потребности от бързо разрешаване на лекарства за употреба, ваксините са лекарства. В понеделник започва така наречената поетапна оценка на ваксината на Янсен, която също е векторна, която има много голяма надежда, че ще бъде еднодозова. Анализирани са вече две полупромишлени партиди. Анализирани са данните от предклиничните проучвания. В момента се очакват данните от фаза 2 и 3 на клиничното изпитване с тази ваксина. И аз имам голяма надежда, че тази ваксина ще, ако не в последната седмица на февруари е следващото заседание, то през март ще бъде разгледана и съответно одобрена, ако отговаря на изискванията. Поръчва ли България от тази ваксина? И какви да, дози? Доколкото знам е поръчана, не мога да кажа дози. Знам само, че най-голямото количество е от AstraZeneca и то пак по много прагматични причини е поръчана. Че е по-евтина? Или не само Не само. Тя е първата, която започна да се прилага върху хора. Да, още обаче видяхме, че не е първата с сигурност, която излезе на пазар. В реалния живот е така. Знаете, че не винаги първите са, финишират първи. Излезе информация за фалшиви ваксини, такива, които се предлагат извън Европа. Китай. От Китай. Какъв е риска да попаднат в рамките на Европейския съюз и съответно и до нашата страна да достигнат? Сега, дефинитивно мога да кажа никакъв, но може би е хубаво да обясним защо. Един производител тогава, когато произвежда и доставя ваксини в Европейския съюз, той трябва да получи разрешение за употреба. В това разрешение за употреба точно ясно е описано кой е производителя на биологично активното вещество и кой освобождава партидите за употреба, ако мога така да се изразя. Този, който е отговорен за освобождаването на партидите за употреба, трябва да бъде базиран в Европейския съюз. Поради тази причина, каквато и ваксина откъдето и да дойде, тя трябва да бъде освободена за употреба в рамките на Европейския съюз. За ваксината на Pfizer BioNTech, това е белгийски сайт. За ваксината AstraZeneca е нидерландска фирма, нидерландски доставчик, а за ваксината на Moderna – испански. Тоест, ето това е първото доказателство.
Второто доказателство, т.е. че няма никакъв риск, е, че тези ваксини са по така наречения централизиран канал за доставка. Т.е. те от склада на производителя директно се доставят на държавата контрагент. В случая България, Румъния, Гърция и така нататък. В Китай, доколкото съм запознат със случая, говорим за около 3000 дози, които вместо ваксина съдържат натриев хлорид, т.е. физиологичен разтвор, и съответно са доставени на трета държава извън Европейския съюз, която не се на този етап не е публично обявена, но която и да е, не е Европейския съюз, защото ние нямаме одобрен производител на ваксина от Китай. Ще стигнат ли поръчените ваксини за нашата страна? Имаше проблеми с други европейски страни, които дори искаха да съдят на производителите. На фона на нагласите за вакцинация в България, аз мисля, че даже ще останат и ние спешно ще бъдем така принудени да даряваме или да договаряме прехвърлянето на тези количества на други държави, защото тези ваксини са с относително кратка годност, кратък срок на годност. Всички ваксини или РНК ваксините? Всичките. И на AstraZeneca също е 6-7 месеца. Само че там тя има няколко много сериозни предимства по отношение на фармацевтично-технологичните характеристики. Условията на съхранение са по-лесни, транспортирането е по-лесно. Дори до 6 часа флакона може да седи при стайна температура, което няма никакъв проблем. Не се разрежда, не се приготвя предварително. Има два вида мултидозови флакони от 8 и от 10 дози, което позволява така флексибилност при организацията на вакцинационния план. Вашето мнение относно лекарствата, защо ваксините излязоха на първа линия, а лекарството против коронавируса все още не е създадено? Очаквате ли ние имаме такова? Да, ние имаме едно единствено разрешено лекарство за употреба при пациенти с COVID-19 и това е ремдесивира. Знаете, говорили сме много. Той беше готов продукт, който в последствие беше, така ако мога да кажа, разширена индикацията му за приложение на пациенти с COVID-19, след което имаше някои рестрикции, излезе едно голямо проучване на Световната здравна организация Solidarity с данни за приложението на ремдесивир. И сега ремдесивира се прилага при средно тежки пациенти с COVID-19, които са на изкуствена вентилация, т.е. подава им се кислород, но не са на екстракорпорална оксигенация и така нататък, да не влизам в тази сложна терминология. Трудно е създаването на едно лекарство за COVID-19 по простата причина, че тази инфекция протича много различно и индивидуално при различните пациенти. Тя ни научи, че трябва да имаме индивидуален подход към пациентите, че всеки може да развие специфични симптоми и че не винаги, така ако мога да кажа, върви по утъпканата асфалтирана пътека на протичане на заболяването. Това, което мога да кажа, че вече се обсъждат данните от клиничните изпитвания на така нареченият коктейл от готови антитела. Това е терапията на Доналд Тръмп. Да, терапията на президента Тръмп. Тази терапия е разработена от фирмата Regeneron Pharmaceuticals и Hoffman La Roche. И тази терапия вече е в, така ако мога да кажа, на масата за обсъждане по отношение на ефикасността за терапия на COVID, на пациенти с доказан COVID. Говорим с доказан COVID. Сега, докъде ще стигнат нещата, при кой ще се прилага, това не мога да кажа. Става въпрос за две готови антитела, които блокират спайк протеина и не му позволяват да, така да кажа, да се разпространява и да инфектира. Това е технологията на тази терапия. Това е съдържанието на лекарствения продукт, на бъдещия лекарствен продукт, но за какви пациенти, каква дозировка, колко пъти, каква продължителност ще се прилага, това на този етап не мога да дискутирам. И вероятно в какъв срок би могло да се създаде нещо подобно? Той вече е на масата и се обсъжда, значи очакваме го може би в рамките на месец, максимум два, а иначе в пайплайна или в листата на Европейската агенция
се следят данните и клиничните изпитвания, които текат с над 150 терапии за COVID-19. Защото ние говорим за две направления. Едното е така нареченото профилактично направление, или това са ваксините, които предпазват заразяването и развитието на COVID-19, а другата линия е терапевтичната линия. Това са лекарствените продукти, които се прилагат при вече разболели се пациенти с симптоми на COVID-19. Последната минута на разговора ни, аз искам да ви върна към ваксините, защото пропуснахме нещо важно. Фирмата Sanofi предлага и по-скоро предоставя своите технологии, мощности, завода. Вие ще ни кажете точно какво на Pfizer. Какво означава това? Чисто технологично, понеже преди малко говорихме и за търговската изгода на фирмите все пак за производството на ваксини. Означава ли това, че тъй като и Sanofi бяха представили план за изработка на ваксини, означава ли това, че всички ще бъдат на Pfizer? Какво може да се случи? Това е въпрос на търговски преговори между двете фирми, но само по себе си, ако мога да кажа, един положителен знак, че фармацевтичната индустрия, независимо от търговските интереси, има и така социална отговорност към здравето на обществото. Това, което аз знам, че завода на Sanofi в Франкфурт, който е специализиран с производството на биотехнологични лекарства, е договорено да бъде предоставен на фирмата BioNTech Pfizer за производството на допълнителни 145 милиона дози от ваксината Comirnaty. Дали обаче тези 145 милиона ще запълнят производствения капацитет, аз не мога да кажа. Фирмата Sanofi има представителство в България, фирмата Pfizer също има представителство в България, фирмата AstraZeneca има също представителство в България, така че можете да се обърнете за повече подробности към тях. Единствената компания, която няма, това е фирмата Moderna, т.е. няма местно, локално представителство. А иначе, ваксината на Sanofi, доколкото е известно, тъй като тя все още не е подадена за разглеждане, се разработва съвместно с GlaxoSmithKline. Кой ще произвежда биологично активното вещество и кой е крайният продукт, това също е въпрос на търговски преговори. Но GlaxoSmithKline е лидер също в производството на ваксини, така че може би там ще се използват производствените мощности на Glaxo, пък ще се разработва съвместно с Sanofi, но пак казвам, това подробности могат да дадат компаниите. Благодаря ви, професор. Ще се обърнем към тях. Разговор. Благодаря. Защото тези преговори бяха посочени като безпрецедентни. Абсолютно. Много Абсолютно. Ви благодарим. Надяваме се отново да бъдете наш гост. Благодаря ви. Хубав ден. Ние продължаваме само след малко. В следващите минути ще говорим с доктор Трифон Вълков, лекар в столичната инфекциозна болница, за новата генетична линия на COVID-19 и каква е вероятността за преболедувалите да се заразят отново. Здравейте, доктор Вълков. Здравейте. Здравейте, доктор Вълков. И дали е една новата генетична линия най-вече? Не, тя не е една. И това нещо вече е известно на науката от няколко месеца. Тези прослути генетични линии са част от един щам на вируса, който е изолиран и който върлува вече повече от година сред населението, говоря в глобален мащаб. Такива генетични линии, които създават така по-големи притеснения сред научната общност, са тази прослута британска линия, която е известна като B117, африканската линия, която е може би сходна с така най-близка до тази британската, известна като B1 351 или пък другото име наименование е 501 FAO2. И още две южноамерикански или бразилски линии, ако прецените може да ги споменем тях, това са B1133, B1128. Разбира се, но говорите с наименования, кодови названия. Просто да обясните на прост език каква е разликата, казвате няколко пъти, че всъщност няма нов щам, а има нова генетична линия. Каква е разликата между нов щам и нова генетична линия? Защото се говори британски щам, южноафрикански щам.
Каква е разликата между двете неща? В случая, когато говорим за генетични линии, това се промени в генетичния код вследствие на възникнали мутации, мутации от всякакъв тип. Говорим за синонимни или несинонимни мутации, говорим за делеции в генома на вируса, но те нямат толкова голямо значение по отношение промяна в неговите качества. Да, в случая, когато говорим за прословутата британска линия и за някой от за южноафриканската линия, това нещо е насочено само към подобряване връзката по отношение на спайк протеина и неговия естествен рецептор в нашия организъм, така наречения AC2 рецептор, който стана и причина за тези безпокойства по отношение на по-високия риск от предаване вече на вируса сред населението. Защо? Защото е доста по-стабилна вече връзката между прословутата нова генетична линия и нейния естествен рецептор в човешкия организъм. Но тук не може да говорим за нов щам. Защото за да говорим за нов щам, това изисква малко по-големи промени в самата структура на вируса, като например вероятността да припознае или нов рецептор, друг рецептор в човешкия организъм или нов гостоприемник. Тогава вече може да говорим за нови щамове. Към момента вирусолозите са обединени около идеята, че се касае за генетични линии в рамките на един щам. Тоест, в момента тази генетична линия, защото по-най-много се говори за британската, се разпространява по-бързо, може би е по-заразна, но не е по-смъртоносна. Към момента текат проучвания, вече е ясно. Вече е ясно, че прослутата нова генетична линия, британската генетична линия е по-заразна. И тази заразност именно се обославя от това нещо, което преди малко казах. Тоест много по-стабилната връзка, тези мутации, които настъпват или които вече са се осъществили в областта на спайк протеина, в гена, който кодира спайк протеина, дават възможност да се осъществи доста по-стабилна връзка между спайк протеина и съответния рецептор, който прави вируса по-заразен. Текат паралелно с това нещо, с тези проучвания, текат паралелно и проучвания са свързани с неговата патогенност, т.е. дали тези мутации водят до промяна в патогенните качества на вируса. Тези проучвания все още не са излезли, не са приключили, но към момента от резултатите, които излизат, нали, преди официалното публикуване на проучванията, т.е. преди края на тия проучвания, са обнадеждаващи и към момента няма нито едно от тях, а те са няколко, които текат, няма нито едно, което да свързва новата генетична линия, в случая, което, както вие казахте, британската, с по-високи патогенни качества, с по-висок, нали, патоген индекс на вируса. Ако продължи да мутира, възможно ли да се стигне и до нов щам? Има ли такива научни изследвания? Винаги съм казал, това е РНК вирус. Това е РНК вирус и като всеки един РНК вирус, това е в самата биология на всички РНК вируси. Те непрекъснато ще се стремят, разпознавайки или припознавайки нашия организъм, това както се случи през декември месец 2019 година, т.е. да припознае човешкия организъм като нов гостоприемник, това вече, нали, може да определим като нов щам. Но от тогава до сега са известни близо над 15 000 мутации в генома на SARS-коронавируса тип 2, като трябва да знаете, че една голяма част от тях, болшеството от тях са така наречените синонимни мутации. Несинонимните мутации са сравнително малко, т.е. те са някъде около 3000-3800 мутации според различни литературни данни, като една част от тях са именно в спайк протеина и не случайно са в областта на гена, който кодира спайк протеина. Защо? Защото срещу него е насочен и имунологичния отговор на организма. По този начин вируса се стреми да избегне имунния отговор на организма. Т.е. това е един имунологичен натиск, който кара непрекъснато причинителя да мутира с идеята просто да избегне имунният отговор. Т.е. вие като инфекционист може да кажете, доколко успокоително за хората, че не е по-заразен тази нова генетична линия, да речем, от Великобритания, по-заразна, но не е по-опасна. За момента няма, пак казвам, резултати, които да потвърдят по-тежко протичане, така да го кажа, на новата генетична линия в сравнение с досегашния тип на вируса. А вие в вашата болница, в вашето отделение, сблъскахте ли се вече с... Вероятно. Не мога да ви кажа със сигурност, защото ние не сме място, което се осъществява така нареченото, нали, секвениране на генома, т.е. да се определи дали изолата от съответния човек, който материала, който е взет и причинителя, който е изолиран от там, е с носител на прословутата мутация.
Това са приоритети, които са, в смисъл, това е приоритет само на определени лаборатории и такава лаборатория има в Националния център по заразни и паразитни болести, където може да се осъществи подобно изследване, което да определи дали изолата, т.е. пробата от съответния човек е носител на тази мутация. Някои ваши колеги казаха, че тази мутация я има в България още от месец март от миналата година. Възможно е. Ние сме, между другото, една от държавите, които за... ние сме една от държавите, които не прави често генетично секвениране. Тоест, има в това отношение Великобритания е лидер към момента. Те имат над 160 хиляди от общо над 280 хиляди проби взети по отделно извършени такива генетични секвенации на генома, които да определят дали съответните изолати са носители на тази прословута мутация. Но това за жалост в България не е така, как да кажа, обект на масова практика. А за това ли се нарича британски щам? Така да, го наричаме, защото първо оттам е изолиран. Да, той е като испанския грип 18-та година. Да. Нарича се испански, защото за първи път е изолиран в Испания, първата държава, която съобщава за него. Може ли силата на коронавируса пък с тези мутации да отслабне? Твърде е възможно и според мене там лека по лека се движат нещата. Тоест всичко това нещо, което ние наблюдаваме в момента е нещо очаквано. Очудване сред научната общност. Ние не сме очаквали нещо по-различно. Тоест ние учените винаги са били наясно по отношение на тези събития, ако мога така да кажа, в генома на вируса, които ще доведат до едно по-лесно предаване сред населението, което е отговор именно на това напасване на новия причинител към неговият нов гостоприемник, но респективно с това спада с времето и неговите патогенни качества. Пак казвам, към момента няма такива резултати, които да потвърдят, че прословутите нови генетични линии са свързани с по-високи патогенни свойства от страна на вируса. Ако човек е прекарал COVID-а, може ли да има повторно заразяване? И ако да, второто заразяване с друга мутация, според вас по-тежко ли би било или по-леко? Има някои проучвания в тази област. Все пак трябва да знаем, че това дали човек ще се зарази отново с дадена инфекция, в случая с SARS-коронавирус тип 2, е функция единствено и само на неговата имунна система. Има хора, които успяват след преболедуване да изработят достатъчно висок титър както на антитяла, така и на клетъчен имунитет, който ги пази по отношение повторно заразяване за различен период от време. Има хора, дори ако позволите само една скоба, тъй като най-близкият родственик, ако мога така да кажа, на SARS-2 е SARS-1, нещо, което върлува 2001-2002 година. И до момента има хора все още, които притежават антитела, прекарали тогава. Значи говорим за инфекция преди 17-18 години. 2001-2002 година, да, SARS-1. Каква беше епидемията тогава? Защо? Тогава се появи същия такъв коронавирус, подобен на коронавирус, известен като SARS-1. И тъй като този е генетично най-близък до прословутия тогавашен щам, той носи наименуването в момента SARS-2. Те са изключително близки по отношение на своята генетична структура. Тогава този вирус се разпространи локално в няколко области на света, като преболедуваха близо около 800 човека, бяха диагностицирани с тази инфекция и за жалост починаха около 8000, починаха около 800, което прави смъртност някъде от около 10% и изчезна. От тогава просто не е диагностициран повторно. Но хора, които са преболедували тогава, все още сред тях има такива, които имат антитела, т.е. притежават имунитет. Дали това нещо ние ще го наблюдаваме и при SARS-2, все още е трудно да се каже, защото нямаме този времеви прозорец, тази времева рамка. Но дали човек ще преболедува повторно, зависи само единствено от неговата имунна система и доколкото тя остава напрегната след преболедуване. Да, възможно е, има такива случаи, има описани случаи в литературата на хора преболедували повторно с вече новата генетична линия на вируса, но от тези случаи, които, защото те са малко в световен мащаб, проучванията, които са върху тях, повечето от тях съобщават за по-леко протичане на фона, пак казвам, на новият вариант на вируса. Това, което казвате, е много интересно. Значи този SARS-1 е изчезнал в какъв времеви период? В рамките на около година. По-малко, отколкото наблюдаваме вече пандемията от коронавирус. Да.
Но между двата, колкото и да има прилики, според повечето автори, приликата е някъде около 73-76% сходство в генома между двата. А дали се е появил от едно и също място, защото знаем, че спекулации и тайте може би вече са доказани почти, че са истина за COVID-19, е, че се е появил заради от животински вирус. Да, така е. Нещо, което също още е, нали, това е известно на науката, това са така наречените зоонозни вируси. Тоест това са вируси, които се разпространяват сред животни и човек се заразява тогава, когато влезе или в ареала на разпространение на съответните животинки, или е в много близък контакт непрекъснато с тях. А знаете, че има области в света, където този контакт е изключително интимен между хора и животни. И е въпрос на време и за в бъдеще подобни инфекции да прескачат. Това не е събитие, което се е случило в рамките на месец. Не е събитие, което се е случило в рамките на дни. Това нещо се е случило в продължение на години. И прескачайки от един гостоприемник към друг, просто осъществявайки мутация, която да му позволи на вируса да препознае нов такъв гостоприемник, дава възможност вече той да се разпространява сред новия си гостоприемник, това сред нас. А според вас, близо 3 милиона души са се срещнали с коронавируса до сега. На какво се базират тези ваши заключения? Това беше един въпрос, който ми беше зададен от ваш колега, журналист. Разбира се, и тогава казах и сега бих повторил, че това е единствено и мое само предположение. Не е базирано на някаква конкретна научна информация или изследвания. То цели просто да обясни, или така си обяснявам сам за себе си, този спад в заболеваемостта и по отношение на отчетените регистрирани случаи, които бяха в периода от средата на месец септември миналата година и октомври и ноември месец, тогава вие си спомняте, че ние регистрирахме между 4 и 6 хиляди души на ден новозаразени. И държа само да уточня, че това бяха все пациенти, които нали, заразени случаи с диагностицирани с PCR. Тогава все още бързите антигенни тестове дори не бяха въведени, не бяха одобрени. Може би ако и те тогава бяха взети под внимание по отношение отчитането на заболеваемостта, сигурно ще да има и над или около 8 до 10 хиляди на ден. Но в тези месеци така се движиха случаите, пак казвам някъде между 4 до 6 хиляди. И тъй като в последните няколко седмици до месец ние сме свидетели на един драстичен спад в заболеваемостта. По отношение на новорегистрираните случаи, те станаха някъде около 500, 600, 700 случая на ден, като в тях влиза, разбира се, и бройката от бързите антигенни тестове, които са някъде около една трета от общия брой на новозаразените, т.е. на представените, на обявените случаи, което прави един сравнително висок спад в пъти, някъде около 8 до 10 пъти спад в заболеваемостта. И тъй като въпросът беше по какъв начин ние може да си обясниме този спад в заболеваемостта, то поне според мен има три възможни обяснения, нали, които могат да бъдат взети под внимание, които могат да обяснят нещо подобно. Единият вариант или едното нещо, което може да обясни нещо подобно, са прословутите мерки. Тоест, дали носенето на маски, дали всички тези противоепидемични мерки са свързани с затваряне на ресторанти, кафенета, училища, детски градини, университети, биха могли да доведат до подобен спад, пак казвам, около 10 пъти спад в заболеваемостта. Тук бих отворил само една скоба. В Великобритания беше проведено, знаете, че Великобритания е държавата с най-висок брой и новорегистрирани и болни от COVID-19. Да, въпреки рестриктивните мерки. Именно, в Европа. И едно британско проучване беше публикувано преди няколко, мисля, че вече повече от месец вече става, в доста така авторитетно научно списание, което цели да провери или представя следното нещо. По какъв начин или в какъв процент така наречения локдаун би могъл да снижи като процент заболеваемостта в един град или в една държава. И имайте предвид, че при тях, както и вие направихте това уточнение, при тях са доста стриктни тези противоепидемични мерки. Това е, пак казвам, държавата може би с най-стриктен локдаун към момента. Според техните изводи не повече от 20%, т.е. спазването и въвеждането на подобен локдаун и спазването на такива противоепидемични мерки биха могли с около 20% да снижат заболеваемостта. Имате предвид, че това изобщо не е малък процент. Не е малък процент. Но не са и 10 пъти. Да. Но не е и 10 пъти.
Все пак, вие не сте привържени по принцип на това да има толкова рестриктивни мерки или пълен локдаун? Не мисля, че те са най-удачни по отношение на случая конкретно тук. Защото за да говорим за нещо подобно, ние трябва да вземем под внимание няколко неща. Да, добре е да се сравняваме по отношение на всички тези показатели с държавите в Западна Европа, но когато говорим за нещо подобно, когато въвеждаме някакви такива противоепидемични мерки, трябва да вземем под внимание няколко неща. Първо, гъстотата и броя на населението в една такава страна. Другото нещо е така наречения демографски фактор. Възрастта на населението. И третото нещо е подготвеността на съответната здравна система. По нито един от тия показатели не могат да се сравним с една западноевропейска държава. И може би информираността сред хората, защото за голяма част от тях тези мерки, които са въведени, или се спазват наполовина, или изобщо не се спазват, особено в по-малките населени. Да, това е което казах и преди малко. В България също има противоепидемични мерки. Разбира се, тук здравният министър е прав, като казана и то няколко пъти, че ние сме най-либерални по отношение на противоепидемичните мерки в цяла Европа. Знаете, дори въпреки този либерализъм, ако мога така да кажа, в въведените противоепидемични, колко те се спазват в България. Така че да мислиме и да предполагаме, че те са отговорни по отношение на този десетократен спад на заболеваемостта, мисля, че не е съвсем коректно. Другото нещо, което може да обясни нещо подобно, е имунизационният статус на населението, т.е. провеждането на активна имунизация. В България са се имунизирали около 40 000 души, грубо казано, което е под половин процент от населението, нали, около половин процент. Така че това автоматически изключва възможността на ваксините или създадената поствакцинална имунна реакция да е отговорна за този спад на заболеваемостта. И така, трето реално обяснение, което според мен е най-така коректно в случая, това е да обясним спада в заболеваемостта с наличието на невъзприемчиво население или така нареченото имунно население, което обаче се е образувало по по-лошия начин, ако мога така да кажа, т.е. чрез активна среща с вируса. И създаден имунитет. Създаден имунитет след среща с инфекцията. Интересно е, тъй като доцент Кунчев предупреди, че в края на март при отваряне на училища, на ресторанти, на заведения ни очаква трета вълна. Вие съгласен ли сте с това? Ами, ако се върнем, нали, от части на това, което казах до момента, аз казах, че според мен е около 2,5 до 3 милиона, средно някъде около 2,7. Нали, на какво са базирана, само в отговор на вашия въпрос, на какво са базират тези мои заключения, всеки един епидемиолог би потвърдил, че по време на една пандемия, да не говорим, нали, за пандемия, както е в случая, по време на една епидемия, реалния брой на хората срещнали с създадена инфекция, тук коронавируса не прави разлика от това нещо, е около 10 пъти по-висок от реално обявените стойности. А вие знаете, че в един информационен портал те са около 220 хиляди. Ами ако се спази това правило с 10 пъти, нали, по-големи реални цифри, стават някъде около 2 милиона и 200 хиляди, като казвам минимум 10 пъти по-високи. Но и дори в този си случай, т.е. дори да са около 2,5, 2,6 или 2,7 милиона, държавата, нали, населението е около, грубо казано, 7 милиона. 2,5 милиона не са 7 милиона. Т.е. все още има огромен процент, които не са имуни. Така че нещо подобно е твърде възможно да се случи като трета вълна или трети пик на заболеваемостта. Дали това нещо обаче ще се случи, предстои просто съвсем да съвсем накратко, да видим. Защото, за съжаление, трябва да привършваме нашия разговор. Оптимист ли сте като професионалист и като инфекционист за развитието на ситуацията? Ще преминем ли през това изпитание? Винаги, да. И друг път съм казвал, да, според мен, аз винаги съм бил оптимист в тая насока. И ако нещата се движат така, както се движат, дано прогнозите на доцент Кунчев да не са вярни, да не се сбъднат, всички се надяваме да това нещо да не се случи. Но ако нещата вървят в такава насока, аз си мисля, че благодарение на всичко това, което се върши, всичко това, което правиме, може би в рамките на около една календарна година ние бихме излезли от това положение. Да. Наистина оптимистична прогноза на фона на всичко, което се случва около нас. Благодаря ви, доктор Трифон Вълков беше наш гост. Благодарим ви. С това завършва и днешното ни предаване. Приятен ден и бъдете здрави. Довиждане.